има промяна в плана ми за дата на избор. Вместо държавата да катастрофира плавно, тя катастрофира вече и катастрофата се превърна в бедствие. И просто аз като слушах този псевдопремиер вчера Орешарски, ми се изправя косата за всяка седмица какво ще могат да направят. Той прави някакви сравнения между времето, когато е бил той и пак е бил той. Така че ще отида, защото считам, че в средата на септември може да се проведат избори. Един месец, тази агония, този един месец трябва да се спести на държавата. Иначе могат да съборят още някаква банка и вече да стане катастрофата непоправима. Той и сега е непоправим. 15 Той септември сега е вече. дата, така ли? Не искам да предупредям. Там събота, неделя, когато се пада. Без Международния валутен фонд не считам, че вече може да се оправи държава. А до тогава според вас... Катастрофата е тотална навсякъде. Тази коалиция тройна, БСП, ДПС и Атака е пагубна за държавата. Колко пъти го говорих това? Вие тогава се следвахте по опорни точки. Какво да кажем сега? Те дори не могат да се съберат да освободят Станишев да отиде си върши работата в Брюксел. Вижте, за да се умири държавата, за да се опитаме нещо да поправиме, и затова в петък ще отиде. Защото иначе ще кажат Борисов си инати, Борисов проваля, Борисов... Знам и вече опорните точки, какво ще напишат и какво ще кажат. Това ще отида, за да предложи тази дата. Друго, този парламент няма как да работи повече. Той няма и какво да решава. Това, което им беше важно да си сложат техните хора, тези го решиха. Така че в това не виждам какво може да се консултира. И те няма как да ги потупват, защото катастрофираха България, докато ние бяхме финансово дисциплинирани, усвоявахме еврофондовете, пуснаха ни всички европейски фондове, така че ние заслужавахме да ни потупат по рамото. Във всяка една сфера катастрофа. Ето днеска този или псевдоикономист и финансист, аз не знам как преподава този човек и какво им преподава на студентите, каза, че вече сега ще върнем осигуровките предварително. А защо трябваше експерт в кавички да направиш така, че една година да не ги плащат и на април месец 2015 година да трябва бюджета да извади още 200 милиона? Как би обяснил на студентите, псевдоексперте, подобно действие, освен катастрофа, нова? Как можа да източиш заради една сестра, за да сложиш сестрата на една депутатка на здравната каса половин милиард по средата на годината? Кой ще носи наказателна отговорност за това? Мен ме размотаха една година тук, защо съм проверявал магистралите и мостовете с вертолет, което е няколко стотин хиляди. Вие виждате другите премиери и канцлери до Бразилия ходят да гледат матч. Само едно пътуване до Бразилия на тези самолети е колкото за целия ми период летене. Някъде да имаше такива питания по Европа. Една година се занимаваха с това. А тук милиарди загубиха. Няма комисии, няма гяло, няма разследване. Кой ще възстанови тези пари? Вие що не пишете, че всъщност в момента това, което направиха, лишиха България от всички резерви. Вече като е в ББР гаранционния фонд, какво ще гарантира другите банки? Като е там резерва на БНБ, какво ще гарантира в последствие другите банки? Като отиде и половината от кредита там и 500 милиона в ББР, уж за малки и средния бизнес, което ми проглушиха ушите. Кой ще кредитира тогава малки и средния бизнес? Виждате, тотален провал, лъжа, измама на тези хора. Станишев и трябваше да излезе и да покаже всички виновни за това. Това да отида и да каже, готов съм веднага да седнем да разговаряме и да се консултираме. Без да признаят банкрута и катастрофата и БСП и ДПС, защото Атака ще казва, че не са били. Те е най-лесно тяхното. Няма как да говорим с тях. Те трябва да излязат честно, така както излязох аз, през ония вход. Сложих оставката и казах, не мога да задържа цените на ток. Давам оставка. Да излезат и да кажат, ние банкротирахме България. Ние оставихме октомври и ноември държавата без
Никаква защита. Затова казвам, за да не пострада народа, трябва да докара Международния валутен фонд. Нещо, от което съм се пазил като от дявол. Защото дойде ли фонда, това означава държавата не е държава. Те хора го причиниха с вашето не само съгласие. Голяма част от вас толерирахте това поведение. И го наричахте премиер експерт. Той не може да чете. Мен си позволяваха да доктора на науките да му обиждат. И си мълчах. Този каза, че не може да чете. Не е чел. Не чете. Не е чел пълномощното, с което е отказал суверенитет за Брюксел, госпожо. Той каза на Констативния съвет. Не съм го чел. Поразумението, с което се отказва от суверенитет. Не бил чел договора за Южен поток. Не знаел има ли санкции. Не бил чел. А Васан е чел и с Уестингхаус. Това било работа. Погледнете, нещастници такива.